Здравейте, колеги! През миналата седмица създавахме своя сайт и го напълнихме със съдържание. Какво направихме? В горната част поставихме знамената на български и на английски, които съответно ще ми помогнат да променим езиците. Поставихме бутоните, които в случая са с черен цвят. Ако желаем да направим коректно бутоните, ще трябва да премахнем този черен цвят. Но тъй като резултатът, който имаме тук, е получен вследствие на работата ни в Photoshop, за сега ще ги оставя, тъй като това, което ще покажа в началото на лекцията си, ще бъде свързано с подмяната на изображения, т.е. използването на един JavaScript, който ще ни помогне да променяме тези картинки. Съответно, ще поработим и върху подмяната на ето тези картинки или съответно, ако решим да използваме някакъв текст. Когато започнем да правим сайтове, ние ще изберем някакъв подход. Аз ще ви покажа два подхода. Единият се базира на JavaScript за подмяна на картинките, вторият се базира на CSS, каскадни sheet styles, които позволяват да създавате стилове, които да се използват многократно. Другото нещо, което видяхме, текста, който използвах, беше Loren Impulsum. Поставих го в две колони. В случая, където имаме сиво в, да кажем, в рамките на около 10-15%, текстът е четим добре, но там, където имаме някъде около 80% сиво, се вижда, че резултатът е изключително нечетим, тъй като на този сив фон се пише с черен цвят на шрифта. Тук отдолу поставих един линк, който линк фактически, ако погледнете тук в ляво на екрана, ще видите линка, фактически това е линк, Mail to, и фактически тук кликнете върху този бутон, може да ми напишете писмо, тъй като линкът сочи към моя университетски имейл. След малко ще покажа тези неща. Обаче забелязвате, че на тази преливка, която се получи в долния край, линка, който се генерира, стана син, след това е подчертан и е изключително нечетим. Така че ще трябва да направим нещо, с което да накараме този текст да бъде четим и съответно да не се променя. Примерно сега, ако кликна върху този този линк по-точно, бих могъл да отворя почтата си. Интересното е, че би трябвало тук вече при презареждане, в някои случаи, може би в по-новите версии на браузърите вече не го правят, но ето го, отвори се от Каменно Зумов до Каменно Зумов и може да се напише писмо. Обикновено в по-старите версии имаше три състояния на линковете. Едно състояние, когато застанете над него, се появява ръчичката, текстът беше в син цвят и подчертан, а когато сте го посетили този линк, той ставаше в лилаво. В случая не се промени, явно новите браузъри го рендират по този начин, но има тези три състояния, че е линк, че сте над него се появява ръчичката и че сте го посетили, се променя цвета. Така че сега ще започнем да работим с подмяната на бутоните. Тъй като в случая беше избрано, така беше по подразбиране в оригиналния сайт, там където се намираме, само ще има линк, ще сочи към същия индекс файл и бутона няма да се подменя, така че първо ще направя този бутон да се появи ръчичка, ще го направя и да се появи при ето тези два бутона за смяна на езика, тъй като ще трябва да добавя по някакъв начин линк. Как стават тези неща? Аз съм си отворил индекс файла. Ще отида първо там, където са флаговите. Ето ги тези флагове. Имаме image, извикване, т.е. извикване на този
картинката от images.bg.flag. Сега ще ги направя линк. За да ги направя линк, ще използвам отново запис и ще напиша А, пауза. Отварям този стак за линк. Фактически А е линк. Обаче той върви с href. Href е командата, която казва, т.е. линка към какво сочи. Ще изпиша равно. Ще направя двойни кавички и тук в двойните кавички ще сложа sharp. Фактически, когато се използва sharp, означава отвори себе си. И след картинката ще поставя затварящ так на А. И сега ще изкопирам тези две неща. Затварящия так първо ще си изкопирам и ще го сложа ето тук при English флага. И след това ще си изкопирам и отварящия флаг на href. Ще запиша. Фактически сега какво направих? Написвайки този текст преди и след картинката, де-факто аз казвам, че ще имам някакъв линк. Т.е. това променя вече предназначението на картинката. Тя не е част от визуализацията на страницата, а вече става част от управлението на страницата. Отново ще повторя, тук в href се изписва към какво сочи. Може да бъде към себе си, както е с sharp в момента. Може да изпишете някакъв файл, който е в текущата или под директориите на сайта, или да сочи към някакъв уебсайт. Само че когато сочи към друг уебсайт, примерно искате да сочи към Русенски университет, тогава тук ще трябва да изпишете HTTP, примерно, ако е само без да е кодиран сайта, мисля, че на Русенски университет е с S, а ще добавите буквата S. След това ще изпишете две точки, две наклонени черти надясно, www.uni-russia.bg и ще затворите линка. Така че сега да видим какъв е резултата, който получихме. Ще се върнем в уеб браузъра, ще презаредя. И когато отидете върху знаменцето, се появи ръчичката, излизайки из на знаменцето, се променя. Ако кликна тук, ето тук отваря, фактически с Sharp отварям същия файл. Ако сложа всякакъв друг линк, ще отида на друго място. Портфолио не работи, за мен не работи. Така че сега ще отида тези начало портфолио за мен да ги накарам да работят и да отварят някакви файлове. За сега ще сочат към себе си. Нещо друго важно, което е хубаво да направим, когато слагаме картинката и задаваме линк чрез картинка. Ето тук, където имаме href. След href е хубаво да напишем border равно двойни кавички скоби между двойни кавички 0. Сега в съвременните браузъри това не се забелязва, но в по-старите версии е възможно около картинката, ето тук, да се образува, след като зададете линка, да се образува един тънък син ореол. Синия ореол идва от ето това нещо, тъй като сте задали линк и е възможно да разбута сайта ви и да изглежда малко неприятно този син фон. Затова е добре да сме сигурни, че няма да се появи и съответно да направим нещата окей. Сега ще се върна отново тук и ще отида там, където са ми менютата. Имаме фактически ето тук Image бутон 10, Image бутон 12, Image бутон, Index бутон 12, Index 14 PNG. Фактически са картинките, които ще накарат, ще участват в нашото меню. Първото нещо, което ще добавя, е за да визуализирам по-лесно. Ще мина с нов ред ето тук и ще кажа на TD. Фактически ето това TD го отворих, за да може да бъде видимо. В случай имам само Image бутон PNG 10. Image с бутон 10. Фактически, понеже правих бутоните, които са, когато застанете върху самия бутон,
състоянията са картинката, сайта е посетен или сте в сайта. Това са двете състояния. Картинката е с различен фон. Примерно ето този случай, който имаме. Значи синият цвят означава, че сме тук. А белият цвят означава, че имаме менюта, които сочат. Когато застана върху начало, ще се появи само ръчичката. Когато застана върху портфолио, белият цвят ще се подмени с ето този цвят. И ще имам ръчичка. Когато кликна, ще отида в страницата портфолио. Тук ще стане синьо, тук ще стане бяло, тук ще си остане бяло. И когато минавам на другия сайт върху за мен и върху начало, те ще се подменят, белият цвят ще се подменя с син. Или ако искате да направим друго, всичките да бъдат бели, нека да сменя, ще върна тук, където пише бутон 10, ще го заменя с индекс 10. Тъй като искам да работят по един и същи начин и трите бутона, записах, презареждам и виждате, че картинката ми е, всичките са бели. Сега ще ги направя линкове. За да работи обаче, за да се подменят тези картинки, ще трябва да използвам един много кратък JavaScript. Фактически аз ще ви предоставя този файл на Word. Много е важно да разберете какво се прави. Ето тук е написано, че имам първо head, значи ето този текст извън тези елементи, трябва да бъде поставен в head, т.е. копиран и поставен по начина, който е изписан. Не трябва да се правят никакви промени и така както е, го копирам с Ctrl-C, отивам в моя файл, отивам в head. Няма значение къде ще го поставя. Ето го моя head, имам някакви елементи, заставам най-отзад и го копирам този текст целия. Фактически от ето тук, това е JavaScript, който ще им помогне да работя. Ако го нямам този текст и не съм го поставил в секцията head, няма да мога да разчитам на работата. След това, за да работи моя бутон както трябва, ето в тази клетка има индекс 10, за да бъде подменен, ще трябва да копирам и другия текст, който се намира отново ето тук. Сега аз съм маркирал нещата, които са важни, само казвам А, отваряш так, който продължава до ето тук, даже може би ще е коректно да го маркирам и в задния край с червено, за да се личи къде е отварящи и затварящи, скобата отваряща и затварящата. Съответно това цялото, в което имам червен цвят, циан цвят и зелен цвят, до ето тази скоба, всичко е в рамките на отварящия так на линка. Ако си спомнете, преди малко използвах А, единствено изписах ето това href индекс HTML, в нашия случай Sharp, аз тук съм го изписал, че е индекс HTML, и съответно ето го image, което е жълтото, което в момента го имаме. Ще трябва да добавя някои неща, в нашия случай в image ще променя, няма да, аз съм написал меню 1 off, съответно меню 1 on, т.е. да разбирате, че това е когато менюто е включено, когато застанете на него. В нашия случай ще бъде бутон 10, а в меню 1 off ще го заменя с индекс долна чертичка 10. Същото ще бъде и тук в индекс долна чертичка 10. Аз това го имам. Единствено ми остава да изкопирам ето тези две неща. Първо border 0. Хубаво е да го има, въпреки че може и да не го сложите, но аз ви препоръчвам да го изкопирате. И задаването на name home. Фактически аз няма да копирам целия image, тъй като го имам, ще копирам само ето тази част. Home. И отивам в моя файл. И ето го image, имам го отварящия так, той е фактически. Имам широчина, височина, остават си, има алтернативен текст, с който мога да напиша. Примерно, че това е меню 1. Или мога да напиша home. Така, а след home добавям
цялото нещо. Border 0 е за да премахна така наречения син Oriol от линка, който ще добавя. А най-важното е това нещо. Name Home. Фактически давам име на ето тази картинка. Ще се казва Home. И когато добавя останалите неща, които ще бъдат след това отварящо TD и това затваря, между тези затварящите елементи, аз какво имам да добавя? Имам да добавя ето този отварящ так и този затварящ. Значи първо ще си скопирам, т.е. нека да копирам отварящия так, който ще поставя ето тук след TD-то. Там беше на два реда, тук се изкопира на един, няма никакво значение. И ето тук ще отида, ще натисна Enter и ще дойда ето тук и ще напиша затварящия так на линка. Сега, все още линка ми е с неправилни неща, които няма да ми помогнат. Ще отместя малко това нещо, което е извън тъдато. Какво имам? Започвам да търся картинките. Тъй като ето тук индекс 10 PNG ще го взема и ще го изкопирам в ето тук. Само че не тук, извинявам се, тук ще бъде друг PNG. Ето тук, където е off. Значи вместо меню 1 JPEG, както е в примера, го заменям с индекс PNG. И другото нещо, което ще заместя, е ето тук, където имам меню ON, само че няма да бъде с индекс, а ще бъде BUTTON10PNG. Сега имайте в предвид, че може да допуснете някакви грешки при изписването, ще трябва обаче в последствие да ги оправите. Сега ето тук имам една малка грешка, имам две кавички, което означава, че ще го поправя в Word файла. Само за секунда да погледнем къде имах. Къде се появиха тези две? Така. Ага. Те са две кавички, да. Момент. Само да си проверя. Тук има малко, може би, проблем. Фактически рол е едното нещо, което прави. Тук трябва да имаме една кавичка. Фактически, до сега, ако си спомнете, работихме с фактически ето тази кавичка, която имам. Home и тук е Home. Images. Така за нас. True. Фактически ето това е едната функция OnRoll. След това имам OnClick, какво се случва. И ето тук също трябва да го поправя да бъде с един цена кавичка. Фактически, когато задаваме някакви стойности в тага, какъвто е Images, обърнете внимание, че всички, примерно SRC, когато извикваме самата картинка, имаме двойни кавички, а същото е при Border, същото е при задаването на Name. Когато обаче отидем в фактически тук, в ето тази зона, до ето тук, фактически това е текст, който добавяме и който извиква ето тази функция, която се нарича функцията Roll. Тогава в функцията Roll вече задаваме Home с една кавичка, Images е също с една кавичка, Status с една кавичка, OnClick, тук имаме една, т.е. две кавички отварящи, обаче вътре между тях ето OnClick, OnMouse, също започваме с двойни кавички, обаче в скобите са с по една кавичка. Така че тези неща трябва внимателно да ги ще ги проверя. Ето го двойните кавички пред рола, вътре имам една кавичка, с една кавичка Home, след това имам с една кавичка Images PNG, статуса за нас или може би начало, нека да напиша на кирилица. Също е в единични кавички. След това отиваме до
тук приключва. След това е новата функция onClick. Виждате, стойността му е blue return true. А завършва кавичка, след това имам onMouse, roll, home. Фактически тук задаваме името home, а от тук го викаме. И ако допуснем, след малко ще ви покажа как ще направя нарочно грешка. Отново отиваме тук при images, имам две кавички. Съм успял да вкарам, така че примахвам грешката. Отново тук ще бъде начало на кирилица. Така. И по-важното е, в края вече имам href, index.html, което е нормално да отваря тази функция. Сега ще го запиша това нещо и напълно е възможно да имам грешка, възможно е да нямам. Презареждам. Когато отида върху бутона, вижте какво се случва. Заставам и се сменя цвета. Върху портфолио и върху мен няма нищо. Така че ето го начало. Тук долу, ако обърнете внимание, аз ще застана с мишката, но обърнете внимание, там се появи, че сочи към вебсайт index.html. Тоест, ако кликна тук, отново ще отвори index.html. Ако кликна ето тук, ще отвори index.html с... Тоест, той ще отвори себе си. Сега трябва да го направя същото за портфолио и за мен. Как ще го направя, тъй като по-хубаво е да копирам от тук нещата. Ще прехвърля картинката. Ето така. Ще я вкарам малко навътре. Ще сляза с TDE. Ето така. Важно нещо. Първото нещо, трябва да си изкопирам border и името. Сега, какво е интересно, аз ще ги копирам, но ще трябва да подменя. Вече не е home, а ще отиде в портфолио. Той е насочен на кирилица, задължително на латиница. Аз ще го изпиша с малки букви. Ако и тук остане home, то тогава каквото и да правите върху двата бутона, те ще се подменят, т.е. отивайки върху втория бутон, който е за портфолио, ще се подменя първия бутон и стават големи грешки. Така че давам ново име – портфолио. Същото нещо бих могъл да направя за третия бутон, тъй като ще ми трябва и първо ще го направя и него и тогава ще копирам другите текстове. Отново това го избутвам малко навътре, тъй като в паметта си имам border 0, съставам след алтернативно, копирам го, няма да се казва home, а ще се казва CV. Няма да имам друго място в CV, така ще го използвам. След това си скопирам този целия ред. И отивам ето тук, казвам Enter, влизам малко вътре, копирам го. Сега обаче ще трябва да променя някои неща. Първото нещо, което започваме, е картинката. Тя вече не е бутон 10, а става бутон 12. Тук е лесно. Статус начало няма да е начало, ще трябва да го промени на портфолио. Сега, понеже сега сме на кирилица, ще го изпиша на кирилица, т.е. на български. Но когато направя страницата на английски, тук ще трябва да го изпиша на английски, за да може това, когато застанете върху бутона да се появи. Идеята на статуса е същия като на алтернативния, който имаме тук долу, където е портфолио, може да си го копирам ето тук, ако случайно няма картинката, да излиза като алтернативен текст. Вървя нататък, имам да променя още един номер, тук отново индекс 12 трябва да го променя. Тук където е началото, трябва да го заменя с портфолио. И тук където е href, бих могъл да го насоча към портфолио индекс файла или да го насоча към sharp. По принцип, по-правилно е да го насочите към Sharp, но аз ще го насоча към портфолио. В момента нямам такъв файл. Само че на кирилица трябва да съм. Портфолио HTML ще се казва файла ми. Така, мисля, че би трябвало да работи. Сега трябва да добавя и затварящия таг. Не трябва да го забравям. Така.
Иначе щях да имам грешка, грешката ми щеше да тръгне от някъде от тук и щяха нещата почти до края да бъдат всичките неща линкове, което не трябва да случва. Пак го проверявам, само че ето тук, където имам Home текста, също трябва да го замина с Name Portfolio. Така че Home го заменям с Portfolio. Имам на още едно място Home, ето тук също. Много е важно името, което е в да го наречем името на картинката Portfolio, да бъде едно и също. Тоест, тук всичко е Home в тази ситуация на първия бутон. Ето го Home. След това ето тук имаме Home. Докато на втория бутон вече имам Portfolio. Имам Portfolio и имам ето тук Portfolio. Така. Сега ще се изкопирам отново. Хайде да почна с затварящия так, да го изкопирам ето тук. Следващото нещо е да изкопирам отварящия так отгоре. Началото заставам Ctrl-C, отивам ето тук Enter, минавам с табулация малко насам. Така, имам да променям. Сега няма да сочи към портфолио, ще сочи към CV. На всяко място, където имам на латинца, тук ще променя на 14-ти номер на картинката, където е портфолио. Sorry, трябва да отидам пак на същото място. Питах се да кликна два пъти и той ме прехвърли. Това също ще стане CV. Отивам насам, тук където имам портфолио, мога да го заменя с CV главни букви. Тук отново ще го заменя с CV с големи букви. Няма значение, може би автобиография може да напиша. Тук написам бутон 14 и ето тук където имам портфолио го заменям отново с CV. Ако го пишех, трябваше да спазвам правилата, но тъй като копирам, единственото става да внимавам за две неща. Името да е едно и също в тази клетка, която имам, да имам едно и също име. Първо в картинката да имам едно и също име. После трябва да внимавам за цифричките, затова бутон 14 и индекс 14 са двете състояния. И тук пак имам индекс. Записвам и ще направя проверка. Презареждам. Първо, заставам синьо. Заставам синьо, заставам синьо. Накъде сочат? Ето тук в след малко, като застана за мен, се появява CV HTML, Portfolio HTML, Index. Index го имам, Portfolio обаче го нямам. Ето изписа Portfolio HTML. На по-късен период това нещо ще се появи. Съответно имам английското знаме, имам българското знаме, значи мога да се върна и да поправя тук в горния край, да променя вместо да сочат към Sharp, да сочат към някакъв файл. И понеже на български, първият ми елемент е флага, само че, извинявам се, харефа където е, ще го заменя, ще сочи към index.html. Тук долу ще сочи към индекс English HTML. Този файл все още го нямам, ще се появи на по-късен период. С долна чертичка English. Фактически на български всичките ми файли ще бъдат, примерно единия ще бъде индекс, другия ще бъде портфолио, третия ще бъде CV HTML. На английски ще бъдат индекс долна черта English, портфолио долна черта English и CV долна черта English. Фактически аз ще създам 6 файла. Тези 6 файла ще се получат на базата на този първи файл, който създавам в момента. Така, създадох го това нещо, правя една проверка, значи презареждам, отивам тук, сочи към индекс, от тук сочи към индекс English, нямам такъв файл, давам back. Но този се сочи където трябва, за мен, портфолио и начало работят. Сега ако кликна върху портфолио, понеже го нямам, няма да сработи. За мен също, което сочи към CV HTML, няма да сработи. Сега искам нещо друго да ви покажа. Обърнете внимание, че тук, въпреки че се намирам в някакъв файл, де
Узунов дизайн, Уни, Русе дизайн. Ето тук се появяват някакви символи. Ето това е така наречения процент 20. Фактически процент 20 в веб дизайна или в веб браузърите е паузата. По принцип, ако отидете в уебсайта ми, всички паузи, които имам тук между eDesign и 3, имам пауза, се заменя от процент 20. Затова казахме, че когато създавате вашите файлове, те не трябва да имат никакви паузи в имената си, защото паузата на компютър с Windows операционна система изглежда като пауза, а на Linux операционната система изглежда, той се замества с ето тази комбинация от символи, процент 20. Фактически процент 20 означава, че това е пауза, само че за Linux операционни системи. И тъй като в 90% от web сървърите, които се използват, са Linux базирани и са Apache, ви препоръчвам винаги да внимавате за празните позиции, т.е. да не ги въвеждате в имената. Използвайте латински букви, малки латински букви, долни подчертаващи тире, средно тире, букви и цифри, но не в никакъв случай кирилица, защото кирилицата също се подменя от Linux компютрите с специфични символи. И тогава, когато вие напишете, отвориме индекс, примерно пауза 1, той ще търси индекс процент 1, няма да търси индекс пауза 1. Много интересно е тази разлика между Windows компютрите и Linux Unix операционни системи, но трябва да я знаете. Така че първата стъпка беше да накараме тези бутони да работят. Сега, когато отидете върху тях, те работят. Също може да го направите, когато застанете и върху този знак може да се подменя, но в случай не е необходимо. По-важното, че е определено място, имаме линкове. Тези линкове работят. Така че това е първият начин за направа на менюта и на линкове, като зададем смяна на картинките чрез JavaScript. По принцип този JavaScript се написва еднократно и работи с всички бутони. Ако направя тук флаговите да ми се подменят да имат някакви картинки, нещата биха били окей. Сега следващата стъпка е да покажа така наречените CSS неща, т.е. каскадните стилове. Или възможността да дадете стилове, които или да дефинирате еднократно, или да предефинирате и така нататък. В случая първата ми работа е да създам един шрифт. Първо не харесвам шрифтовите, които са с серифи, предпочитам блоковите шрифтове. Така че един от вариантите е да започнете от нула, другият от вариантите е да си отворих някакъв сайт, който харесвате или познавате. Аз ще използвам да отворя файла сайта дизайн, който имаме дизайн на Уния Русе. Сега ще ви покажа как ще си открадна примерно ето този шрифт и възможността, когато застанете върху различните елементи, примерно върху бутоните, да ги подменете. Най-лесно се прави последния начин, десен бутон, преглед на изходния код и винаги в горния край търсите нещо, което завършва с CSS. В случая има няколко CSS-а. Най-важен е ето този линк href design CSS и така нататък. Аз ще си го изкопирам, само че ще сменя името. Много е важно да дадете някакво име, което е по-особено, не е да съвпада. Тук има и обаче и други CSS линкове, които са обаче за други файлове. Много често, когато използвате някакъв JavaScript, какъвто случай е ето този role show, slideshow модул, който е на JavaScript, за да сменяте тези картинки, за да случва, има свой собствен JavaScript. В моя случай какво ще направя? Аз изкопирах името, само че ще отида ето тук горе, където беше, ако си спомните, hit. Мога да го напиша и след мета, мога и след скрипта, обаче е прието обикновено викането на скриптовите да бъде най-отдолу, но не е задължително. Тогава аз ще застане тук след
мета HTML контент type текст HTML, извикването на JavaSet UTF и ще си копирам този линк. Единствено ще напиша пред файла, че е в папка CSS. Ще си направя такава папка след малко. Ще си напиша my CSS. Всичко останало ще го оставя. Ето имам линк. Фактически с линк се викат външни файлове. Могат да бъдат викани различни файлове, могат да бъдат викани JavaScript, т.е. ако JavaScript, ето тази функция запишете в един отделен файл с разширение JS, бихте могли да я извикате като име този файл. Сега следващата ми стъпка е да създам MyCSS. Как ще стане това нещо? Ами ще създам нов файл, ето тук. Ще му кажа, че искам да го запиша. Нека да напиша една буква, за да ме пусне. Казвам му Save As. Ще си избира ето от тук типа. И ще потърся CSS някъде. Ето го каскаде. Style Sheets File. Фактически това ще бъде CSS. Няма да се казва My. New. Аз ще се казва My, както съм го описал. Няма да се намира в Work. Аз ще направя една папка, която е с малки букви CSS, не с 3, с 2, и ще вляза вътре в него и ще го запиша. Така, записах си файла, казва се MyCSS, индекс, моя индекс файл го вика, ето го CSS, MyCSS, като по този начин всичко ще работи окей. Okay. Така, да напълним обаче съдържание, т.е. този мой файл, как ще стане, ми отиваме до тук. Най-интересното, че когато си харесвате някъде нещо, прямо може да кликнете върху него и той директно се отваря. Сега аз, понеже съм участвал в правенето на този файл, ще кажа, че има няколко начина за описване на стиловете. Примерно, когато преддефинирате някакъв файл, примерно, ето тук имаме предефиниране на линковете. Фактически А, главна буква, А, и след това две точки, актив, визит и хова, фактически задаваме стойност, т.е. предефинираме линка. Когато обаче искаме да създадем нов стил, какъв случай е A-меню, написано е A-меню, за да може да бъде четен по-лесно, съответно A-меню, аз ще си го изкопирам и ще започна с него, т.е. ще си създам меню. Ще се върна ето тук и ще го изкопирам. Фактически точката указва стила. Когато няма точка, а има, примерно изпишете буквата P, това означава, че вие предефинирате стандартните функции на параграф. Това сега няма да го правя, ще ви покажа как се вика стила в самия параграф. Важното е да кажем, че създавам един стил, който ще се казва A-меню, който ще има 4 състояния. По принцип като текст, когато е активен, когато е посетен и когато застанете върху него, т.е. това ще бъде когато ръчичката. И обърнете внимание, първите три класа, първите три реда са абсолютно еднакви. И в тях има няколко елемента, които дефинираме. Какво дефинираме? Фонт, фамилия, това е шрифтовете, които викаме, това са Vertana, Helvetica, Arial, които са sans serif. Задаваме някакъв цвят, който е в случая бял. Задаваме размер на шрифта 15 пиксела. Text decoration no. Фактически text decoration се използва за задаване на underline, bold и така нататък. В случая няма да го имаме. В следващото меню имаме абсолютно същия текст. В третото има абсолютно текст, същия текст. И само в четвъртото меню се различават нещата, като тук шрифта ми е примерно BBB. Сега ще си отворя Photoshop, ще ми бъде необходим, за да си взема оне цвят, който имах за бутоните. Ще го взема от картинката и ще го ползвам. Ето в индекс ще вляза. Ще отида ето тук близо, ето го моят цвят. Ще кликна ето така и ще си взема цветът. Цветът ми е ето този.
14 A, D, D, F. Копирам го. Отивам в ето тук и го замествам. Белия цвят ще си го оставя. Само тук ще добавя този. Казвам ОК и какво бих могъл да очаквам, че нещо би могло да се случи ли? Ами не толкова, защото ако отида тук и кажа презареди, нищо няма да се случи. Да, извикал съм, ето сега с десен бутон ще кажа преглед на изходния код. Обърнете внимание, виждам целия всички HTML код го виждам, виждам и CSS, мога да кликна върху него и да го видя какво има в CSS. Тоест, отварянето на файлови, на JavaScript и на CSS е напълно възможно, независимо в кой сайт сте влезли. Така че виждам нещата, че ги имам тук, те работят, но в случая нищо не се е случило. В тази връзка, аз ако се върна към оригиналния сайт, ще видите, че те нещата са изписани с някакъв текст и съответно аз ще отида в ето тук в този файл и ще премахна примерно първата картинка, където е начало. Т.е. ще се върна в моя индекс файл и там, където ми е начало, където направих всички тези неща, ще ги премахна ето тук и ще си оставя само ще го напиша наново, за да не бъркам. Нека да напиша на кирилица начало. Като премахвам всичко и пиша начало. Да видим какво ще се получи. Презареждам. Ето го начало. Нищо, нямам нищо тук. Черен цвят на шрифта. Да, но вече прозира през фона, който съм сложил за него. Не е както ето тук да имам този черния фон. Следователно сега ще трябва да му приложа някакъв стил. За да приложа този стил, първото нещо е да добавя линка. Не трябва да забравяме. Отваряш линк, а след това изписвам href. Само че извинявам се, не на кирилица. А href равно двойни кавички, ще изпиша да сочи към индекс, index.html, така и затваряш так на линка. Записвам, връщам се в сайта, презареждам. Сега какво се смени ми, ето го лилавия цвят и той ми казва, че сайта е посетен. Единствено се появи ръчичка. Сега трябва да накарам това начало да изглежда по-добре. За да изглежда по-добре, ще извикам стила. Извикването на стила става последния начин. Ето тук, където е линка ми, след като съм задал къде ще се отвори. По-нататък ще кажа за линковите, които примерно искате да отворите някакъв нещо, да кажем линк, който сочи към Русенски университет, след малко ще го покажа. Как може да го накарате да не го отвори същата. Ако не зададете никаква стойност, както е в случая, следващото отваряне, този линк, ще се появи на абсолютно същото място. Сега ще извикам клас. Ще му кажа, че е равно на клас. Ще кажа двойни кавички и какво е интересното, ами ще отида в MyCSS, само да си го преместя тук, и ще си извикам A-меню, обаче ще го извикам без точката. Фактически точката е само за описанието на самия стил и неговото да го накарате да т.е. да кажете, че това е нов стил и той не съществува. Затова имаме A-меню, аз така съм го наименувал, приел съм, първо казвам, че A е линк, че се отнася за менюто и ще го използвам само в менюто, този стил. И ще го използвам на всяка една моя страница. Така че аз отивам тук, където е начало и му казвам клас равно на A меню, без точката. Записвам и се връщам в web браузъра и презареждам. Когато презаредя, имам го, ето отивам над начало и се променя. Сега, много е важно, в случая може би аз трябва малко да си увелича размера на шрифта. Ще го направя обаче еднократно в MyCSS
И вместо 15, нека да първо да пробвам с 19, ако трябва ще се върна. Сега, ако си спомнете, в CorelDRAW, в Word, ви препоръчвахме винаги да работите с размер на шрифта в пиксели. Т.е. там се работеше в пунктове и примерно много често ви казахме, че 12-14 пункта е препоръчително за текст. Тук в уеб браузъра нечетните размери са малко по-добре се възприемат, но може да работите и с четни и с нечетни. Аз в случая съм работил с нечетни. Записвам се CSS и то само този файл my.css. Нищо друго не пипвам и отивам и виждам какво става с... Ето, начало стана добре и сменят цвета си. И вижте колко добре се получава. И сега също ще го направя за портфолио и за мен. Ще стане много бързо и много лесно. Ще стане само с копиране на ето това нещо, което имам и да сочи към индекс. В случая аз ще го изкопирам. Нищо повече. Ще затрия всичкото тук. Копирам го този. Също ето тук ще затрия всичко. Само, че това ще сочи към CV. С малки букви. Класа си остава. И тук изписвам. Само какво беше написано да погледна. Извинявам се. За мен. На кирилица да премина. За мен. А тук ще изпиша портфолио. Портфолио и съответно ще се върна на латиница и тук ще изпиша портфолио. Така, нямам го още това портфолио, но ще се появи. Записах и презареждам. И имам начало портфолио за мен. Минито изглежда добре, работи, сочи към правилното място. Да, но все още нямам тези файлове. За мен също го нямам. Начало имам го също. Сега хубаво е тук, където е логото, също да се сложи линк, който да сочи към начало. Така е прието. Така че аз ще се върна до тук и мисля, че беше индекс 0.5. Ще му сложа отново линк. Ето тук линк, който направо ще изкопирам. Няма да му слагам клас. Ще махна класа. Имайте в предвид, че този клас Aminio работи само с текст. Ако го сложа, го изкопирам ето тук пред 0.5, който имам, той нищо няма да направи. Но да не забравям да сложа след картинката затварящия так на линка. Няма да махам за сега класа. Но имайте в предвид, че той с картинки не работи. Така че дали го има или го няма, няма проблем. Ето сега стана и логото ми стана да сочи към индекс файла. Начало сочи към индекс файла. И съответно, когато минете през менютата, те работят. Съответно, тук се появяват само ръчичките. Така, следващото нещо, което искам да направя, е да създам два стила за текст. Като единия текст ще го нарека Black Font, другия ще го нарека примерно Gray или White. Примерно това ще го направя с White. За тази цел ще отида отново в ето тук, където имам дизайна, имам View Source не, а в дизайн CSS, който имам и ще си потърся някакъв текст. Ето тук имам текст 11 пункта Black. На мен ще ми трябва, искам да си взема текст 13 Black и текст 13 White. Ще ги изкопирам тези двата стила. Ще отида в моя браузър, извинявам се, моя текстови редактор. Сега тук, понеже има една пауза, аз ще я върна началото. Сега искам да обясня нещо много ценно. Фактически това, което виждате текст на 13 Black, който съм описал, фактически аз съм си казвал, че това са 13 бял цвят и съответно черен цвят. Ще ги използвам. Какво имам? Съответно имам Verdana,
Цветът е черен, зададен с 4, изнем с 6 нули. Имам бял, зададен с 6 пъти F. Font size е 13, text decoration, тук съм записал bold. Аз обаче ще я махна, ще оставя known, тъй като искам текста ми да не бъде с bold. Бих могъл да си направя text 13 black, bold и text 13 white. Фактически, ако погледнем ето тук, бих могъл да направя едно слизане с ето това нещо. След това, където са точките, да мина на нов ред. Съответно, да видите, че нещата са абсолютно едни и същи. Font size и text decoration. Ето ги, вижте, по абсолютно един и същи начин са и тези неща, описанията. Но събрал съм ги на един ред, за да мога пък да покажа, че са абсолютно еднакви с минимална разлика. Така че аз ще го върна в първоначално състояние, но ето това е описанието. Името на менюто, ако има някаква опция, ако се задава с две точки без никакви паузи. Font familia, в случая с ползвам Verdana, Helvetica, Arial, Sans Serif, които са Sans Serif, цветът им, размерът им и съответно декорацията. Така че аз сега ще си ги върна на един ред, за да мога да, ако се наложи да променям нещо, да бъде видимо, а тук ще ги използвам по този начин. Фактически сега ще извикам този клас, ще извикаме този в двата параграфа. Става последния начин. Първо ще отида в първия текст, само че няма да си взимам точката. Припомням, че това е дефиниране на стила, но самия стил се вика с името без точката. Отивам в текстовия редактор. Sorry. Ето тук трябва да отида. И ако си спомнете, имахме параграфи, които бяхме извикали ето тук. Тъй като първият е, мисля, че взех първо черния цвят, така че той е в горната част, тук долната ще създадем другия. Ето тук, където е P, правя пауза, записвам да, ето клас, равно, двойни кавички и вътре вкарвам текст 13 black. Съответно ще изкопирам този клас с кавичките и ще го сложа и на втория текст. Тук също ще направя, това е също в с черен цвят, което трябва да се изпише. Така, поставихме го и ще отидем ето тук да зададем стойности. Ако искате да зададете font size, примерно искате да го промените, ако зададете класа, той ще работи. Ако обаче преди какво е lorem impulsum въведете примерно текст font size, бихте могли да промените само font size на буква, на дума, на цяло изречение в по-големия случай. Само че тук ще трябва да изпиша white, така че ще си взема този целия текст, без да, за да не сбъркам. Бих могъл да го напиша и на ръка, но няма да го направя. И си взимам сега класа и отивам в и го копирам във всеки, където имам параграф. Фактически сега с извикването на този клас като параграфа промених шрифта, размера и така нататък. И нека да погледнем какъв е резултата, който ще получим. Ето тези двата. Тук ще бъде черен, тук ще бъде бял. Презареждане. Сам ли записал, бе? Нещо не съм записал. Добре, нека да отидем тук да проверим кое не сме записали. Май. Това не съм записал. Да. Това съм записал. Окей. Да презаредим. И ето го. Промени се шрифта. Също тук се промени. Сега ще вкарам някакъв линк, който имам. Примерно да кажем само lorem impulsum. Ето тук ще вкарам линк. Фактически, освен линкове, които може да даваме чрез картинки, може да даваме с текст. Съответно, може да даваме възможност тези текстове да се променят, като се сменят, заставяйки на тях върху линка да се подменят.
Така че бихме могли примерно тук да създадем някакъв, примерно, ето този линк трябва да поправя и примерно тук Lorem Impulsum ще направя някакъв линк, който ще се сочи примерно към Русенския университет. Хем да ви покажа как ще се отвори един външен линк. Така че сега ще направя един нов стил, т.е. ще пренапиша или ще използвам ето това понятие тук горе. Обърнете внимание, А. Когато имате ето това А, де-факто вие сте пренаписали самия линк. Т.е. достатъчно сега тези 4 реда, които имам, да ги копирам в MyCSS. Ще ги сложа обаче най-отгоре, защото те са важни. И обикновено предефинирането на каквито и да е оригинални елементи е добре да се слагат най-отгоре, за да се виждат. Фактически сега само копирах това А и обърнете внимание какво ще се случи с ето този текст. Презареждам и се промени. И той стана тъмен. Сега може би трябва да обърна нещата. Белия свят да бъде видим, а когато застана над него да става тъмен, защото така не е много видим. Така че ще го направя ето тук. Ще променя цвета. Това BBB ще го взема. Това е сив цвят. Ще го изкопирам ето тук. Тук ще напиша най-отдолу. Ще напиша 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Записвам го. Презареждаме. Сега, има един тънък момент, че когато предефинирате това нещо, ако сложите линк ето тук, той ще бъде сив, а когато застанете върху него ще става тъмен. Съответно, тук също ще имаме същия ефект, така че ако искате, нека да откъде произлиза да го въведем като понятие или само произлиза, за да видите как работят линковите и как се променят. Защото промяната на този линк А е малко проблематично. Сега бих могъл да направя да бъде като менюто, да го сменя с начало, но там се спомните, че беше доста голямо като размер. Това е 13 пиксела и е напълно достатъчно. Видимо е, когато не сме върху него, когато отидем и застанем, той се променя цвета. Сега ще вкарам един линк, няма значение, ще избера някъде от текста. По принцип на А също може да давате клас. Какво е интересното? Интересното е, че той си има някаква дефиниция по подразбиране. После аз предефинирах този клас, обаче няма никакъв проблем да му кажете, че дадения текст е, или дадения клас е A-меню или може да си направите A-link. Примерно, нека да направим A-link. Ето този текст ще го изкопирам. Ще го сложа под него. Тук паузи и другите неща. И вече няма да е A-меню. Само, че мишката ми нещо закъса. Така, тук вместо A-меню ще напиша. Само, че не го маркирах добре. Ще го наименувам A-link стила. Заменем и 4. Извинявам се. Трябваше да го взема като линк. Ще си намаля размера на 13. Така. Записвам го и ще използвам този клас, за да извикам, примерно, мога да сменя тук, където имам ето
мейлто мога да направя, да запиша, че тук имам, аха, даже аз съм го извикал с някакъв клас, обаче понеже го нямам А-клас, може да напиша, че това е A-link. Сега, какво се случва? Когато нямам класа, както в случай беше някакъв клас меню 13, той работи с A. A е предефиниран и беше станал такъв, какъвто го бяхме оказали. Сега обаче ще използвам клас A-Link, който го зададох ето тук и който е с 13 пиксела и работи по същия начин, по какъвто работи менюто. Преди малко видяхте, че A е с бял, т.е. с някакъв сив цвят и когато застанете върху него става черен. Записвам това меню, имам A-Link. Да видим какво ще се случи с този линк, който е тук отдолу. Когато е само A, е по този начин. Когато обаче го презаредя, става вече в син цвят. Не се усещам много, тъй като тук е тъмен цвета. И сега да задам някъде линк в самия текст. Да извикам този елемент. Сега мога да махна този линк. Този клас няма да го ползвам тук. Така. Ще отида някъде в текста. Примерно ще си избера някаква думичка. Ето го. Лорем импусъм. Само това е където е. Пред него заставам и написвам ahref. Пауза. Ahref равно двойни кавички. И след lorem impulsum затварям и правя затварящ так. Фактически няма значение къде в текста, мога да поставя линк, който да сочи към някаква връзка, в случая към външна връзка. Само да видя обаче какъв е. Така, ще задам класа, понеже това е линк, ще му задам клас A-Link. Ето го A-Link, който съм взимал. Href ще си го изкопирам. Винаги предпочитам да си изпиша примерно Uni Ruse и да отида тук горе, да кликна и да му кажа копирай ми линка, след това да отида там, където искам да напиша href, ще видя, че той ще си излезе с HTTPS на 2.2:// www.uniruse, а не така както го е изписано в браузъра. Така, линка го зададохме, еми записвам и се връщам в моята страница. Мисля, че ето тук някъде ето този lorem impulsum ще се промени. Само че го. Не, ето го тук. Виждате го в бял цвят е. И когато застанете на него, става. Син. Може би коректно е сега да отида да поправя, тъй като приемам, че повечето ми линкове ще бъдат в черния цвят. Тук вместо да бъде бял, да стане черен, така че отивам в My CSS, там където е линка и EF, всичко го поправям на 6 нули. Така, той е черен, ще стане син. Така. Еми да проверим. Записах, презареждам. И ето го lorem impulsum. Сега, може би този цвят, който е тук, може би трябва да го променя на някакъв друг, примерно някакъв син или друг, за да се личи, че е линк, за да може като застанете върху него да проличава. Съответно, мога да поставя болт на ето тук, когато където имаме линка, вместо text decoration known, да има болт и така нататък. Сега, всички тези, какво може да съдържат различните стилове, може да погледнете в така наречения V3 School, W3 School. Когато го отворите, имате HTML елементи, tutorials, съответно имате за HTML, CSS, Learn CSS,
Когато влезете тук, имате различни неща за CSS, които може да викате CSS текст, съответно описано е текст форматиране, color name и така нататък. Примерно ето как се свика, как може да опишете body. Ако си спомнете в нашия текст, ето тук горе извикахме body, няма никакъв проблем да създадете клас body. Ето това нещо, което имаме тук, body, и там да зададете background color, left margin, top margin, т.е. като извикате body, той ще си ги вика с ето тези параметри и няма нужда да бъдат написани тук. Ако ги нямате написани и не са дефинирани в MyCSS, резултата ще бъде стандартния за браузъра. Така че дали ще го пишете тук body или ще дефинирате body в... Фактически ето това нещо, което имаме тук като описание, е дефиниране на body. Така че аз ако изпиша тук горе, където я изпиша body, и в тези фигурни скоби опиша, копирам ето тези данни, сайта ми ще работи по абсолютно същия начин. Така че днес почти приключихме с сайта си. Какво направихме? Направихме менютата да работят, направихме го по два начина. Първият начин е чрез картинки, замяна на картинките. В някакъв случай това ще бъде подходящо, примерно както е с знамената. Ако си направя още по една картинка, която да бъде с примерно леко блур да се получи или някакъв друг ефект да приложа, то тогава, когато застана тук, мога да подменям картинките, както ги подменях, когато ги поставих в менюто. Така че може би за тези картинки е добре да използваме подмяната на картинки. Съответно, използвахме каскадни стилове, чрез тях зададохме цвят и шрифт на текста. Съответно, там където имаме нужда от светъл цвят, бял, го направихме. Съответно, дефинирахме или предефинирахме линковите, които по принцип са с шрифт, който е Times New Roman, с черен цвят, т.е. даже не черен, ами син, подчертан шрифт, Times New Roman. Дефинирахме съответно и ето тук линкове, които могат да се поставят. Линковите могат да се поставят и върху картинки, и върху текст, върху буква, върху дума, върху изречение, върху целият текст може да се постави, върху целия lorem and possum да се постави някакъв линк, който да се отваря. Съответно, може да отваряме сайта, в случай ако кликна върху този линк, сайта на Русенския университет ще се отвори в текущия файл. Ето, забележите как се отвори. Сега ще направя една малка промяна. Да накарам, когато само ще да отида там, където ми е линка. Мисля, че беше тук на този ред. Ето го. Ето тук, или след класа, или преди класа, ще напиша target. Target отново с равно, с двойни кавички и пауза след него. И ще изпиша така наречения с долна чертичка blank. Blank означава отвори линка в нов подпрозорец или прозорец, в зависимост те новите всичките браузъри отварят в нов прозорец. Сега ако кликна върху този линк, той ще отвори сайта на Русенския университет в нов таб, нов прозорец. Така, толкова за днешната лекция. В следващата лекция ще ви покажа как ще раздвижим тези картинки и съответно ще ви покажа как ще се направя сайта на другите страници и съответно как ще го направя на английски. Благодаря за вниманието.